Михаил Николов. Окей, след това? След това от 11 до 16. Значи повече от 5 на един път да не падаме. Там на една празна. Ма се декорира, бе, това не бе, за декларация, че са... Затварям, за да ви го така. 20 минути. Добре. Кирил Петров ли си? Я виж, то М да не е много малък, бе. Те е М. Дигни го така да го видим колко е голям, бе. XL. Моето пише куц. После като ги съберат всичко общо. После ще трябва да ми дадеш още една за кулици. Утре за купа съборих и за... Ама май си тръгне само с това и толкова му го дам. Добре, ама стига, бе. Така, сиема, ма кое си Георги Мавлик. Само с българ. Той има материал. Стоиш като на сватба. Я се такова и дигнете. Не акцентираме на панелките, акцентираме на Румен Петков, който е без фан. Да. Просто тези обиколки са много малко, нали, за да разберете наистина какво се случва. Имаше и по-бавни, и по-бързи, то е нормално. Имаше хора, които... Но все пак искам да благодаря на всички, че всичко мина. Първо ще обясним кой завой какъв е. Нали, това е самата писта. Ще обясним горе-долу, нали, първи, втори, трети, четвърти завой и асфалт, за да го имате на предвид. Горе-долу ще ви кажем откъде се спира, какъв е подхода към завоя и пак ще разпределим групите. Ще се разпределим вече на тези групи. Окей, ще обясним, нали, как ще протече
първата грешка, но понеже всички сте улични гарачи. Тук са боксовете и трибуните, значи ние в момента се намираме тук, за да се проведе. Това е завой номер 1. Този. По принцип е един от най-хлъзгавите на пистата, но в момента има сцепление, така че предполагам, че няма да имате никъде проблем. Физически да седат на седалките или сама не се движат от там. Да, не се движите по мотора, по принцип трябва, аз го казах. Тук и тук, отвънка е трева. Значи искаме тук в тази зона много да внимавате, защото всяко излизане ще стоим от лявата страна на разговорното. Молбата ми е, аз ще стоя в най-вътрешна позиция. Искам вие да стоите поне на около 50. Да прецените кое ви притеснява, кое не. Да може така да ви поемат, нали, рецепторите и нервната система и реакциите, да ви поемат всички тези елементи и все пак да ги запомните, защото обиколките няма да са чак толкова много.